бъдеще на своите ученици, чието успехи са доказателство за добре свършената и от тях работа. Родителите се гордеят с постиженията на децата си, последвали ги в нелекия път на строителя. В залата тук има представители на 3 поколения възпитаници на строителен техникум, най-убедителното доказателство за качеството на преподаване тук. А сега, дами и господа, давам думата на инженер Георги Славов, директор на професионална гимназия по строителство, архитектура и геодезия Лубор Баев. Без слово по случай празника. Благодаря. Скъпи ученици, преподаватели, служители и уважаеми гости! През настоящата 2013 година се навършват 70 години от създаването на едно от най-старите и елитни учебни заведения в града – професионална гимназия по строителство, архитектура и геодезия Лубор Баев, град Стара Загора. 70 години ни делят от началото на далечната 1943 година, когато на 18 ноември за първи път е ударил училищният звънец. Първото име на училището, Държавно средно техническо училище, е изписано на нашето училищно знаме. От другата страна на знамето четем надписа „Чрез просвета за България“. Първият випуск е от 120 възпитаници, 80 в строителния и 40 в земеделният отдел. Приети са след писмени изпити по математика, български език и рисуване. Сред стотиците учители, свързали съдбата си с училището, ще се помнят имената на първия директор, инженер Велислав Николаев, на първите учители, архитект Христо Димов, инженер Грозо Грозев, Минчо Минчев и Марийка Динева. Условията, в които се открива учебното заведение, са трудни, но въпреки това то започва да се развива поради големият интерес, който проявява към него тогавашното общество и особено кандидат-учениците от различни краища на България. Училището се помещава във временни сгради в различни части на града и така до 1 декември 1947 година, когато училището се настанява в сградата на първата мъжка гимназия на улица Граф Игнатиев 11, където се помещава и днес. Първите строителни техници се дипломират през месец юни 1946 година. По това време в региона се разгръща мащабно строителство. Строи се подбалканската ЖП линия, язовирите Копринка, Студен кладенец, Кърджали, енергиен комплекс Марица изток, изгражда се Димитровград. Главни изпълнители и ръководни кадри са строителните техници на Старозагорския строителен техникум, взели активно участие в проектирането, строителството и експлоатацията на множеството обекти. Постепенно училището се откриват специалности архитектура през 1947 година, водно строителство през 1952 година, а от 1980 година в техникума се разкрива единствена по рода си у нас специалност железопътно строителство, която по-късно прераства в транспортно строителство. След спечелен конкурс през 1998 година започва модулно обучение по професия геодезист по програма ФАР. С Държавен вестник от 2003 година техникум по строителство е определен за професионална гимназия по строителство, архитектура и геодезия със статут на държавно учебно заведение, а от 2007 година носи името на Лубор Баев. Най-голямата ни гордост са нашите възпитаници. Близо 8600 са техниците, завършили гимназията от нейното създаване до днес. Много от тях са заемали и заемат важно място в системата на строителство в страната и по света. Тяхно дело са построените в цяла България жилищни квартали, производствени и търговски съоръжения, хидросъоръжения,
пътища и автомагистрали. Учениците, завършили професионална гимназия по строителство, архитектура и геодезия, са високо ценени на пазара на труда в област Стара Загора и извън нея. Днес в училището се обучават 736 ученика в дневна форма по 4 специалности: строителство и архитектура, водно строителство, транспортно строителство и геодезия. 86% от абитуриентите на ВИПУС 2013 година продължават образованието си във висши учебни заведения. От тях 66% в технически учебни заведения, като най-голям е приема в университета по архитектура, строителство и геодезия. Добрата подготовка на учениците се дължи в най-голяма степен на екипа от високо квалифицирани преподаватели. Всеотдайно работят учителите по общообразователна и професионална подготовка за обучението на бъдещите строителни специалисти. Новите исторически реалности поставят пред нас нови предизвикателства. Присъединяването на страната ни към Европейския съюз води до нови отговорности. Подготовката на конкурентни специалисти с високи професионални умения в съответствие с изискването на европейския трудов пазар. В момента училището работи по 9 европейски проекта, сред които са ученически практики, образователен парк, енергоефективно строителство в сътрудничество с работодатели, програма Леонардо да Винчи за производствена практика на 20 ученика в Германия, проект Успех и други. Целта при реализирането на тези проекти е учениците да провеждат практика в реална среда, да познават най-новите технологии и строителни материали. По този начин осъществяваме връзка между училището ни и строителните фирми, което води до по-високо качество на образованието на завършващите ученици. Позволете ми лично от мое име и от името на целия педагогически колектив да ви поздравя с празника и сърдечно да ви пожелая здраве, професионални успехи и творческо вдъхновение. Още веднъж честит празник на всички!